сега отиваме в село Златица, откъдето получихме сигнал за нови жертви на нашите стари познайници къщички уют. А, ама тази фирма още ли има? Ма има я как? Гам, страшен уют. Дай да ходим. Къде да ходим? Към къщичките уют. Но уют даже би така по-уютно да ни стане. Аз ще взема въдицата. Чадърите, шезлонгите, ще ги взимаме ли? Ими един чадър, че взимам. Ти с пикапа ли си, с кво си? Не знам какво да взема. Тия мидичките за украса мога да ни трябва. Зими това мрежда, цялата земи тук да взема да извадим тази риба, аз кога ще фалим. Бюрото искаш, защото имаме работа. Да, може там да си водим, я фалим от другия край. Фалим там. Обърнах се към вас, защото през 2015 година сключих договор с фирма за строителство на сглобяеми къщи. Към момента на фирма Уют, която прави сглобяеми къщички, Александър, сте дали 26 000 лева. Да, 26 600 лева. Тия пари, които сте дали, какво трябва да има тук сега? Трябва да има подова замазка. Няма. Трябва да има изградена електроинсталация. Няма. Трябва да има пуснат разводки за парно отопление. Няма. Александър Иванов! Къщички Уют! Имаме конкретно сигнал от един човек от село Гормазово, господин Крачмаров. Февруари 2015 година поръчва къщичка, трябва да стане за 90 дни. Аз се качвам. Качвай се където искаш. Какво? Качвам се и чакайте сега, къде тръгват? Виж, сега ще ме отвличате ли в момент? Ще ме отвличам. Отвличате ли? Аз настоявам да спрете в момент. Господин Крачмаров, Александър Иванов ме отвлича в момент. Той парите ми отвлече, за вас няма да... Добре! Моята история с господин Иванов е по същия начин като миналия потърпевш, който излъчихте. Значи дал съм 24 000 лева на три вноски. За тия пари е направен фундамент, който се вижда. Виждаме в момента, да. Не е направен както трябва. Мърлива работа ми изглежда. Глобка на къщата, която също е немърлива. Направена е някаква външна изолация, която за мен това не е никаква външна изолация, не е и довършена. Комина ми изглежда крив. Даже да не казвам, че прилича на наклонената кула в Пиза. Ето ни в Златица, поредната къща, на която Александър Иванов си оставя ръцете. Колко пари сте дали? 41 600. По-добре някак си да дойде нещо да върне пари. Не искам да ми работят със сигурността. Здравейте, скъпи приятели, гостът ми е Велков. Намирам се в плодиското село Брестник. Потърпевшите от сглобяемите къщи уют продължават да се роят. Обърнахме се към вас поради същата причина, която срещнахме в предходните репортажи. Август месец миналата година сключихме своя договор, след като изпълнихме условията по него. Започна строителството на нашата къща. Преведохме стабилна сума пари, говориме за сума от порядъка на 68-70 хиляди лева. В един момент, след като 3 месеца строежът вървеше горе-долу и къщата остана в това си положение, фирмата забрави да се появи с следващите специалисти, с следващите майстори за следващите етапи, макар парите да бяха вече приведени. Бяхме принудени и нямахме избор, бяхме приклещени от необходимостта да завършим поне покривът на къщата, за да не се унищожи от метеорологичните явления онова, което беше до момента все пак построено. Още от началото на април месец разговаряме, че искаме да ни върнат сумата, която те са взели, а не са изпълнили. По оценка те са изпълнили към момента не повече от 35 000 лева от цялата сума. Допълнително сме вложили още близо 35-40 000 лева, за да може все пак да върви строителството, защото ние нямаме избори. Трябва в рамките на следващите 1 до 2 месеца да се преместим. Първият ви репортаж закъснява точно с 1 месец. И може би ако бяхме станали свидетели на репортажът в точно този момент, нямаше да се стигне до тук. Свързахме с други потърпевши. Абсолютно повторяемостта е една и съща. Започват частично строителство, прибират голяма сума пари, след което те приключват посещение на обекта и започват проблемите с починали хора, с катастрофирали хора, с приети в болница и всякакви измислици. Тези къщи Уют, разбрахме, че имат още няколко фирми, с които циркулират и продължават да пускат обяви, така ли? Групата, която поддържаме контакти от хора, които са ожилени от фирмата, споделят, че са наблюдавали тяхни обяви под имена от рода на Алекс Груп, Сити Груп, Алекс Строй. Надяваме се, че държавата все пак ще си свърши работата както трябва, като такава. Не, сигурно. Да може да защити нас като семейство и това, че искаме да имаме дом. Не искаме нищо повече. Скъпи приятели, продължаваме да следим темата за господарен ефир от Брестник, господин Велков. Уникални къщички, уникален уют! Нещо ни подсказва, че потърпевшите няма да спрат до тук. Ама сигурно се бъркаме, не знам. Много от тях вече са завели граждански дела срещу некоректната фирма, но е крайно време да се задейства и прокуратурата.